Тази вечер искам да изподеля накратко и да продължим темата, която започнахме миналия път за Божието присъствие. И миналия път започнахме да говорим за това колко е важно да се научим да живеем в Божието присъствие. Защото Бог е реален, Той е жив и въпреки, че ние не го виждаме с физическите си очи, не можем да го усетим с нашите физически сетива, защото Той е дух, Той не е плът и кръв, Той е дух. Той е реален, Той съществува и Библията ни казва, че Бог е навсякъде, Той е все присъстващ. И миналия път говорихме повече за това и в Псалом 27 стих, 27 Псалом 4 стих, псалмопевеца казва, едно нещо съм поискал, о не, не е този стих, секунда, обърках стиховата. Да, в Псалом, къде ми изчезна стиха? Изгубих се стиха. Да, Псалом 139, 7 стих. Къде да отида от твоя дух? Или от присъствието ти къде да побягна? Ако се кача на планината, ти си там и започва да изрежда. Ако отида до най-ниското място на света, ти си там. Бог е всеприсъстващ. Той е навсякъде. Каквото и да направим, не можем да се скрием от Него. Но когато говорим да живеем в Божието присъствие, ние не говорим за това, че Бог е навсякъде. Ние говорим за това, че искаме Бог да живее в нашите сърца и не само да живее в нашите сърца, но също така Той да се движи, да има взаимодействие между нас и Него. Защото в Христос, в Бог е скрит нашия живот. Той е източника на всичко, от което се нуждаем. И някой в този век, който живеем, да има нужда от повече сила, за да преживява всеки ден. Да има сила... само трима човека имат нужда от повече сила. Да, за другите ще се молим за вас да прогледнете. Явно гледате през розови очила. Не, ние се нуждаем от сила, за да се справим с предизвикателствата всеки ден, защото в този живот има предизвикателства. И Христос ни е обещал, че каквито и предизвикателства да имаме в този живот, Той ще ни дава силата, Той ще ни дава мъдростта, за да ги преминем. Бог не ни е дал обещание в този свят, че няма да имаме проблеми, няма да имаме трудности и това, че сме вярващи, не означава, че ние сме имунизирани от болките в този свят. Не! Истината е, че страданието е част от живота, независимо дали си вярваш или не вярваш, дали си атеист или вярваш в всякакви штури идеи. Това е част от живота и ние не можем да избягаме. Всъщност има течения в този свят, които се опитват да ти кажат, че те са намерили формулата как да живеят извън проблемите, някакси да бъдат в едно такова друго пространство и сякаш трудностите на този свят да не ги засягат. Това са хора, които явно не знаят какво е истинският живот и се опитват да бягат от реалността. Истината е, че в този живот имаме предизвикателства. И Бог ни е обещал не, че ще ни избави от тях, но Той ни е обещал, че в Него ние ще намерим силата, от която се нуждаем, за да излезем във всяко едно от тях като повече от победители. В Него ние ще намерим силата, която ни е необходима, когато преминаваме през огъня, когато преминаваме през водата, когато преминаваме през предизвикателствата на този живот. И точно за това е толкова важно да се научим да живеем в присъствието на Бог. И в Псалом 27, ето стиха, който исках да ви прочета, Псалом 27, 4 стих, Давид, най-великият цар на Израел, Давид, казва следното: едно нещо съм поискал от Господа и това ще търся, т.е. към това ще се стремя, да живея в дома Господен през всичките дни на живота си, за да гледам привлекателността на Господа и да го търся в храма му. Сега, това не означава за нас, че ние трябва да живеем в църквата. Първо, ние като църква нямаме сграда. Просто в Стария Завет, когато това е писано, храма е било единственото място, където Божието присъствие е присъствало. И ако ти искаш да се срещнеш с Бог, трябва да отидеш на това физическо място, за да се срещнеш с Бог. Но днес ние живеем в един друг завет. И в този нов завет, както говорихме миналия път, Христос ни дава достъп до Бог във всяко едно време, от всяко едно място. И ние не трябва да ходим на специално място, за да се срещаме и преживяваме Бог. Но това, което Давид говори тук, не е за физическия храм. Той говори за преживяването на това да си в Божието присъствие. И днес е такова благословение, че не е нужно да чакаш неделята, за да дойдеш и да преживееш Божието присъствие, но ти може във всеки един момент на твоя живот, докато си на работа, докато си вкъщи, докато си с твоите приятели, да живееш в присъствието на Господа. И затова е толкова важно да се научим на това. Но вижте колко е силно, идвайки това от думите на един цар, на един велик цар. Това е един човек с впечатляваща история. А ако той си беше написал CV,
това CV щеше да бъде най-великото CV, което някога е писано. Защото след целия си живот, в който той е преживял какви ли не постижения, той казва, всичко, което съм преживял, целия си живот, мога да го сведа до едно нещо. Във всичко в моя живот най-важното е едно нещо. Той след всичко, което съм преживял, след всички битки, които съм спечелил, след мечката, която убих, когато пасях овцете, след лъва, който убих, който се опитваше да открадне от овцета ми, след това от Голиат, който победих, от всички битки, които съм спечелил, от цялото уважение, което съм получил, от цялото царство, което имам, от всички хора, които ми се възхищават, от цялата власт, от цялото богатство, от всички преживявания, които имам, аз казвам, че най-важното за мен, ако трябва да избера едно нещо, ако кажа в какво е смисъл на живота и трябва да посоча едно нещо, това е да бъда в присъствието на моя Бог. И в Псалом 84, 10 стих, той отново казва едни силни думи. Защото един ден в твоите дворове е по-желателен от хиляди други дни. Предпочел бих да стоя на прага на твоя дом, отколкото да живея в шатрите на нечестието. Господи, предпочитам дори един ден, ако мога да избера между един ден с тебе и хиляди без тебе, аз ще избера само един ден с тебе. Толкова е по-добре да бъда в присъствието ти. А ако мога да избера дори само да се допра до присъствието ти, това е по-добро от всяко друго място, от всяко друго преживяване на този свят. Давид толкова силно е обичал да бъде в присъствието на Господа. Така че Бог, да, той присъства навсякъде, но той няма да се натрапи в живота ти. Той идва в живота ти, идва в сърцето ти, единствено тогава, когато ти го поканиш. И дори когато е в живота ти и в сърцето ти, той действа, когато ти му позволиш. Той действа и взаимодейства с теб, когато ти искаш. И каква е разликата? Ми разликата е следната, че примерно в тая зала, да кажем, може да има някой милионер. И ние сме се събрали заедно и представете се, че този милионер е тук. Той е тук, той присъства, но какво от това? Тебе какво те ползва, че милионер присъства на това място, нали? Но ако този милионер стане и започне да се изявява, сега да дадем 5 секунди, ако има милионер, да започне да се изявява, с други думи, ако започне да раздава пари, това вече променя твоя живот, нали? Това вече променя всичко. По същия начин, Бог може да живее в живота ти, но ако ти не му дадеш възможността да се изяви в живота ти, ти нямаш много полза от това. И когато кажем, че искаме да се научим да живеем в присъствието на Бог, означава това. Как да се научим да позволяваме на Бог да се изявява в нашия живот? Защото ние сме Негови деца и Той иска да ни благослови. Той има прекрасни благословения за нас. Мечти, планове за бъдеще и надежда. Обаче трябва да имаме взаимодействие с Него, за да може нашия живот да бъде благословен от това. Трябва да живеем в действащото присъствие на Бог. И преди да говорим за това, за две от нещата, ние може да изреждаме много, много неща, които са важни, как да живеем в присъствието на Бог, но тази вече ще ви говоря за две. Но преди да говоря за тези две неща, искам да ви поговоря за това как може да излезем от присъствието на Бог. Защото както можеш да влезеш в присъствието на Бог, така можеш и да излезеш от присъствието на Бог. И да, ние не можем да се скрием от Него, както говорихме, от всеприсъстващото Му присъствие, но ние можем да излезем от това присъствие, в което Той действа и в което Той ни благославя. Помните ли историята на Адам и Ева? Когато Бог ги поставя в Едемската градина да съществуват и се пише, че, въпреки че той се присъстваш, пише, че всяка вечер по хладината Бог е идвал да се среща и да общува лице в лице с Адам и Ева. Тоест, те всяка вечер са били в Неговото присъствие и те са взаимодействали с Него. Значи си спомнете това? И какво се случва обаче, когато те съгрешават? Бог им казва, не яще от този плод. От всички други може да ядете, но от този плод не яще. И когато те ядат от този плод, какво става? Те веднага бяха прогонени от присъствието на Бог. Не от всеприсъстващото присъствие на Бог, той е навсякъде, но те са прогонени от това място, където те общуват, взаимодействат с Бог. Те са излезли от присъствието на Бог. Друг такъв случай е след това в следващите глави четем за Каин и Авел, за техните синове. Когато те отиват да пренасят жертва на Бог
И Каин принася жертва, която е угодна на Бог. Каин обаче решава да го направи по своя си начин. И казва, аз ще го направя по моя начин. И Бог казва, на мен това не ми харесва. Аз приемам жертвата на твоя брат Каин, защото той направи това, което аз исках от него. Но аз няма да приема твоята жертва, защото ти правиш нещо, което не съм поискал от тебе, а не правиш това, което съм поискал от теб. И тогава Каин се разгневява и Бог започва да му говори за това, че той трябва да промени своето отношение към брат си, обаче той не го прави, а оставя яда да се развие в него в омраза и в един момент отива и убива брат си. И какво се случва, когато го прави? Пише, че той е прогонен от Божието, той е излязъл от Божието присъствие. В Битие, 4 глава, 16 стих се казва, тогава излезе Каин от Господното присъствие и се засели в земята Нот на изток от Едем. Друг такъв случай има в Стария Завет, един пророк на име Йона. В първа глава на Йона, от първи до трети стих четем, Господното слово дойде към Йона, Аматиявия син и каза, стани, отиди в големия град Ниневия и викай против него, защото нечестието му възлезе пред мен. Но Йона стана и избяга в Тарсис от Господното присъствие. Чувате ли? Той бяга от Господното присъствие. И като слезе в Йопия, намери кораб, който отиваше в Тарсис, това е в противоположната посока на това, което Бог му е казал, плати за превоза си и влезе в него, за да отиде с тях в Тарсис от Господното присъствие. С две думи, как може да излезем от Господното присъствие? Просто като не правим това, което Бог ни казва. Виждаме и може да посочим и други случаи. Всеки един случай, в който човек излиза от Божието присъствие, е защото той не е направил това, което Бог му е казал. Някои от вас може би усещате, че Бог ви говори в този период на живота и той сякаш ви, не казвам, че чувате физически гласове, но вътрешно усещате, че сякаш Бог иска да направите нещо. Че сякаш Бог иска да дадете, примерно, нещо на някого, или пари на някого, или Бог иска да простите на някой човек, или Бог иска да спрете някакво неправилно взаимоотношение, което имате с някого. Или усещате, че Бог иска да промените нещо в живота си, да се откажете от нещо, което знаете, че ви разделя от него. И тук не говорим за просто неволно правене на грешки. Нали си спомните, миналия път ви дадох този пример. Има голяма разлика между това да сгрешиш и това да знаеш какво трябва да правиш, но да не го правиш. Или да знаеш, че нещо е грешно, но да го направиш. Както миналия път ви дадох пример, ако моята съпруга ми каже, отиди и купи еди какво си от магазина и аз забравя да го купя, това е едно, нали? Обаче ако тя ми каже, иди и купи от магазина нещо, обаче аз си кажа, не, няма да го направя и нарочно не го направя, това вече предизвиква проблем в нашите взаимоотношения. Всички правим грешки, всички сме грешни, колкото и да се стараем, всички правим грешки, трябва да продължим да се стараем, но точно за това има покаяние, защото никой от нас не е съвършен и правим грешки. Бог ни говори за това, това не са моментите, в които Той ни изпъжда от присъствието, но всеки път, когато ние знаем и съвсем осъзнато, знаем, че не трябва да правим нещо, но го правим. Или знаем, че Бог иска от нас да правим нещо, но ние не го правим. Всеки път, когато съвсем съзнателно влизаме в непокорство спрямо Бог, по този начин всъщност ние се отделяме от присъствието на Бог. И знаете, че когато има такива проблеми в взаимоотношенията ни, примерно, ако аз имам такова отношение към моята съпруга и тя ми каже, би ли купил това от магазина, обаче аз си кажа, не, няма да го направя. Какво се случва? Това вкарва една стена в нашите взаимоотношения, нали? И когато имаме такива предизвикателства между нас, ние дори живеем в една къща, може да сме в една стая, но нямаме взаимоотношения, нямаме взаимодействие, нали? Защото ние сме в физическото присъствие на някого, но ние сме отделени от него. И по същия начин става с Бог, че може би ти дори идваш на църква, обаче понеже правиш нещата, които знаеш, че Бог не иска да ги правиш, ти може да си на църква, но отново да си извън присъствието на Господа. Ти може да си на група, но отново да си извън присъствието на Господа. Или може би четеш Библията, обаче се чувстваш отново отдалечен от Господа, обаче няма как да се чувстваш близо до Бог, когато живееш непокорство към Бог. Добре, как да влезем в присъствието му? Има много различни начини, но искам да ви говоря главно за два начина. Първият начин, вижте какво се пише в Псалом 95, 1 и 2 стих. Елате да запеем на Господа, да възкликнем към спасителната канара, да застанем пред Него, т.е. да отидем в присъствието му, с славословие, с псалми да възкликнем на Него. Псалом 100, от първи до втори стих се казва, възкликнете или извикайте към Господа всички земи. Служете на Господа с веселие. Елате при Него, т.е. влезте в присъствието на Господа с радост.
И това са само два стиха, мога да ви прочета още много в тази насока, но когато слушате тези два пасажа, разбирате ли, че всъщност това, което правим всяка неделя, всяка неделя, когато се събираме и започваме и хвалим Бог, и пеем тези песни с музика и с гласовете ни, всъщност това е много по-важно, отколкото може би осъзнаваме. Това е начин, по който Бог ни позволява да влезем в присъствието му. Когато ние пеем тези песни на Господа, когато ние го хвалим, ние преживяваме присъствието на Бог в живота си. И не е нужно дори да си музикант, да се покланяш на Бог. Може би си кажеш, о, аз пея ужасно, аз изобщо не съм музикален. Знаете ли, може и да е така, може изобщо да не си музикален. Може би пееш толкова зле, че когато пееш по време на хваление, се чудиш защо хората странят от тебе и така на дистанция се отдалечават и си кажеш, нали, нещо лош дъх ли имам на устата или нещо с миризмите ли не съм наред. Не, може би тая вечер получаваш откровение на Господа, че пееш много фалшиво и затова хората странят от тебе. Знаеш ли, Бог това не го бърка. И се спомням, вижте, не е нужно дори да си музикант, за да се покланиш и да хваляш Бог и да стоиш в присъствието му. Спомням си за един човек беше разказвал, един баща беше разказвал за това, че от всички свои деца, един от неговите синове бил абсолютен музикален инвалид. Абсолютно безнадежден. И той бил в едно училище, в което било задължително, не в България, било задължително в това училище да се научиш да свириш на някакъв инструмент и да участваш в музикалната група на училището. И така те го записват, съответно задължителната програма се записва там. И учителката, която преподавала всичко това, тя била така много с много опит и тя е казвала: аз вярвам, че всеки един човек може да се научи да свири. Всеки един човек може да се научи да пее. Всеки един човек, ако по правилния начин му бъде преподавано, той може да се научи да свири на някакъв инструмент. Дори да е много примитивно, той може да се научи да свири на някакъв инструмент. И така те го записват в това училище и само след няколко седмици тази учителка им звъни и ги привиква в кабинета си и казва: вижте, не искам да ви обидя, обаче доскоро, докато не срещнах вашия син, вярвах, че всеки човек може да се научи да свири на нещо. Но вашия син е просто безнадежден случай. Каквото и да му измисля, не може. Просто той нито чува ритъм, нито чува мелодия, нищо. Даже му вземе от нея триъгълници, нали, просто да утре в такта. Обаче той вика, хвана триъгълника, бам, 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 утре. Не става. Така че, не ми се обижайте, но просто ще му забраним да участва в музикалните часове. По-хубаво да използва това време да учи нещо или да спортува нещо. Но този баща казва, но знаете ли, този, нали, разбира се, детето пораснало, станало тинейджър, започнало да шофира и каза, един ден взех колата му да ползвам за нещо и запалвам колата и тръгва хваление. Тръгва музика на поклонение. Защо? Защото това дете, въпреки, който е пораснал в, нали, голям мъж, въпреки, че той не е можел да пее добре, той е знал как да се покланя. И пускайки тая музика, той е влизал в присъствието на Господа, в тази атмосфера на хваление. И отново, не е нужно да си музикален, за да можеш да хвалиш Бог и да се покланеш. И знам, че понякога, когато когато идваме и се събираме заедно в неделя, когато запеем, усещаме нещо да се случва в сърцата ни, нали? Нещо различно да се случва в нас. И това не е просто защото музиката е хубава, това не е просто защото имаме озвучителна система, но това е защото присъствието на Господа се движи, когато хората го хвалят и му се покланят. И често, когато идват на нашите събирания хора, които, примерно, не са вярващи или никога не са преживявали нещо такова, и влизат и усещат нещо странно. И толкова е странно, че не могат да го определят, бе, хубаво ли е това, лошо ли е, обаче усещат нещо различно и не могат да го опишат. И често, когато после говорим с тези хора, казват, бе, по време на пеенето някаква много особена енергия има на това място. Нали, те не боравят с духовни термини, но всъщност това, което те не осъзнават, че се случва и не могат да обяснят, е, че те усещат Бог. Защото когато хората се покланят на Бог, Божието присъствие се движи на това място. И ние усещаме Бог и преживяваме Бог на това място. Както миналата седмица ви казах, за съжаление има някои християни, които влизат и преживяват тази атмосфера единствено от неделя в неделя. Божията воля не е да преживяваме от неделя в неделя и само в неделя да излезем, да поемем въздух и после пак цяла седмица да се потопим в морето на този живот.
Не, Бог иска да дишаме, да може да живеем, да бъдем пълни с живота му всеки ден, но затова ние се нуждаем от Неговото присъствие всеки ден. И затова Божието Слово казва, че милостите на Господа са нови всяка сутрин, защото ние се нуждаем от свежа порция милост и благодат на Господа всеки ден, свежа порция сила за този ден, за да успеем в този ден, да сме победители в този ден, но за да я получим, ние трябва да сме в присъствието на Господа. И когато всеки ден сме в присъствието на Господа, понякога ще имаме дни, които ще са невероятно успешни. Понякога всичко ще се нарежда както сме го искали. И дори по-добре от това. В други дни ще сме в присъствието на Господа, но всичко ще се обърква, всичко ще се обръща с главата надолу. Но знаете ли, дори тогава, когато се случва, когато си бил в присъствието на Господа, когато си пълен с Него, ти ще имаш мира и силата да преминеш през всички тези объркващи обстоятелства, през всички тези ситуации, които дори не можеш да си обясниш защо са се объркали, през цялата болка, която живота може да ти стовари. Защо? Защото в присъствието на Господа можеш да намериш силата и мира, от които се нуждаеш, за да преминеш във всеки ден. И на четвърто място, това е изключително важно, за да живеем в присъствието на Господа. Матей 28 глава, 19 и 20 стих, толкова известни. Исус казва своите последни думи и казва за това: отидете при всички народи и ги направете мои ученици, като ги кръщавате в името на Отец, Син и Святия Дух. Учете ги да изпълняват всичко, което съм ви заповядал. И помнете, чуйте последните думи: аз ще бъда винаги с вас до края на света. И сега може би си казваш, защо четеш стихове за спасение на хора, свързани с присъствието на Господа? Ами забелязвате ли, кога Бог казва, че ще бъде с нас? Понякога някои хора казват, не усещам присъствието на Господа. И едно от нещата, които се задавам като въпрос в такива моменти е, а ти правиш ли ученици? Защо? Защото Исус казва, че ако правим ученици, т.е. ако ние вършим това, което Бог иска да извърши на земята, Той ще бъде с нас. Ако ние се въвлечем в делото му на земята, той ще бъде с нас. И често казваме, искаме да преживеем присъствието на Господа. Искаме да преживеем свръхестествените чудеса на Господа. И понякога четем, примерно, истории като за пророк Илия, един пророк в Стария Завет, който в един момент отива и се изправя пред 400 фалшиви пророци и им казва, хайде сега да видим, вашия Бог ли е жив или моя Бог е жив? Вашия Бог ли е реален или моя Бог е реален? Ако вашия Бог е реален, сложете една жертва тук, не я палете с никакъв огън, но се молете и нека вашите богове да запалят тая жертва. И разбира се, цял ден те се молят, викат, правят всякакви глупави ритуали и нищо не се случва. И накрая Илия казва, гледайте сега какво ще стане. Слага с жертвата на алтаря, вика хора с сума вода да залеят жертвата около жертвата. И накрая започва да се моли и по свръхестествен начин всичко това се запалва, водата изчезва, огъня буквално поглъща водата и разбира се, невероятна победа, невероятно доказателство. И четем такива истории и си казваме, Господи, защо не вършиш нещо подобно в моя живот? Защо не преживявам някакво свръхестествено чудо по този начин в моя живот? Обаче забравяме, че ситуацията, в която Илия е преживял това чудо, не е било в някаква безопасна ситуация, докато си стоял в църква. Не е било в неговото безопасно жилище, докато си е бил сам. Всъщност, той се е изправил пред 400 пророци и ако това, което той е поставил като условие, не се е изпълнило, е щяло да му отрежат главата. Тоест, Бог се проявява в моменти, когато е критично, когато е опасно, когато ти си се въвляко в делото на Господа и ако Бог не се погрижи за тебе, край. Обаче, често ние не искаме да рискуваме. Господи, искам да виждам изцеление в живота си. Това означава, че трябва да се сблъскаш с доста болни хора. Нали? Ние искаме да преживеем присъствието и проявлението на Господа, обаче не искаме риска, който е съпътстван с него. Сещам се за другия случай, за Седрах, Месах и Авдинаго. Трима Божии мъже, които са били ударени на Бог, обаче са попаднали в вавилонско робство. И в един момент на царя му хрумва, че ще издигне някакъв идол и ще изкара цялата империя и ще каже, вие трябва да се поклоните на този идол и който не се поклони на този идол, ще го хвърлим и ще го изгорим жив в една огнена пещ. И съответно, ето ги нашите момчета, те са пред критичния избор. Дали ще изневерят на Бог и ще се поклонят на един идол и ще кажат, ние ще останем верни на Господа, обаче това ще ни струва живота.
И когато те казват, ние ще останем верни на Господа, тогава това разгневява царя. И царя казва, така ли? Казва, нажежете пещта 7 пъти. 7 пъти по-гореща. Хвърлете ги и се казва, че дори те ги вързват и дори тези, които са ги хвърляли, толкова е била нажежена пещта, че те, които са ги хвърляли, буквално са изгорели, докато ги хвърлят, умират на място. Обаче ги хвърлят в пеща и не знам сега как се е случило, но царя явно от високо ги започва да гледа какво се случва и изведнъж казва, чакай малко, нали ние хвърлихме трима, защо виждам четирима и четвърти прилича много на Божия син. И казва, отворете пеща, излизат нашите трима мъже и се казва, че дори не са миришали на дим. И когато четем това, се казваме, Господи, защо не извършваш такива проявления в моя живот? Но разбирате ли, че за да преживеем проявлението на Господа в нашия живот на такова ниво, готови ли сме да преживеем риск на такова ниво? Ако искаме Бог да е с нас и да преживяваме Божието присъствие, ние трябва да се въвличаме в това, което Бог прави на земята. И тая вечер не ви казвам да правите глупости и да се подлагате на рискове. Но това са хора, те не са си търсили белята, както се казва на жаргон. Това са хора, които са просто са казвали, Господи, аз ще бъда верен на теб, не само в църква. Не само сред вярващите си приятели, но аз ще бъде верен навсякъде, където си ме поставил в този свят. И Бог казва, когато правиш това нещо и си верен на Господа и искаш живота си да е свидетелство, Бог казва, аз ще бъда с теб, където и да отидеш. На всяка точка на земята, във всяко едно време, аз ще бъда с теб.